Нарекох своя филм «Намиране». Намиране, защото намерих любовта между хората. Чиста, свята и безкорисна. Намерих я на 2230 метра над морска височина, в планината Рила, при Белите братя. Моят разказ е една действителна приказка от действителни събития, хора и съдби. Това е реалност, започнала от 1922 година, когато великият учител от България, Петър Дънов, отваря за първи път вратите на школата на Бялото братство на планетата Земя за всички. Една привилегия, която са имали само посветените от дълбока древност, които са прикривали своите следи, познания и власт над материята. Всеки от нас търси себе си, мечтите си, любовта си, пътя си или просто все изплъзващото му се щастие. И с времето свикваме. Свикваме да възприемаме реалността, която ни заобикаля като една постоянна величина. И си казваме, ами това е. Явно това е животът. Това са и хората, всеки гледа интереса си. Няма любов, няма приятелство. Гадно нещо си е животът. Ще го живеем такъв какъвто е, какво да правим. И преставаме да търсим, преставаме да чакаме, даже и любовта. И смазани от ежедневието на многото злини, живеем в страх, болка, неудовлетвореност от всички, от всичко. Е, това е животът, вече сме пораснали. Приказките са за децата, а животът, той е дълбока вода. Всеки рано или късно ще се удави или ще го удавят. Да продължавам ли? Това всички възрастни си го знаем. Затова и аз, като едно пораснало дете, ви разказвам една съвсем истинска приказка, която е сред нас, която може да бъде част от нас, защото всичко най-красиво вложено е в сърцата ни, умовете ни, в възможностите ни, въпреки обстоятелствата, за да бъдем по-добри. Този филм не е проповед. Любовта не се нуждае от лозунги. Нея или я има, или я няма. И ако ме питате как я открих сред хората, ще ви покажа и ще ви разкажа. Всъщност, ние, българите, сме привърженици на всичко чуждо. Отричаме се от корена си така лесно, както продаваме и земята си, и убежденията си.
Вижте ни политиците и народа, който продължава да живее в своето поредно робство. А като се вгледам в фактите от историята на България, в духовния заряд, който сме имали и все още е жив. Защото българин на санскрит означава човек, връщащ се при Бога. Защото българите са правили държава откъдето са минали. Защото благодарение на богомилството, тръгващо отново от България, следва и целият разцвет на Европа. Дължат го на българската духовност и култура. Защото... Защото няма друго самобитно учение, съвсем българско, което да има своето присъствие по целия свят. Учение на любовта, на истинско братство, на стремеж към доброта и разбиране. Учение с практическо приложение в самия живот, в самия теб. Учението на българина Петър Дънов. Учителят с духовно име Бейнса Дуно. Знаете ли какво е казал Айнщайн в едно интервю, излъчено по френското радио? Цял свят се прекланя пред мен, а аз се прекланям пред великия учител от България Петър Дънов. Според Павел Бируков, биограф на Лев Николаевич Толстой, великият руски мислител и писател, непосредствено преди смъртта си през 1910 година напуска Ясна Поляна с желание да отпътува за България и да се срещне с учителя Петър Дънов. Онисабуро Дегучи, водач на японското духовно движение Оомото, споделя: «Аз съм един мъдрец. Учителят е в България». Кардинал Джузепе Ронкали, посланник на Ватикана в България преди Втората световна война, по-късно избран за папа Йоан 23, казва: «В днешната епоха най-големият философ, който живее на Земята, е Петър Дънов». Югананда, посещавайки Гърция и запитан за намеренията му относно основаване на Ашарам в България, заявява: «Аз съм до тук. Там действа духът на истината». Кришнамурти, лидер на теософското движение, отхвърля идеята да бъде провъзгласен за Майтрея и Христос и споделя пред участници в Световния теософски конгрес в Холандия, че мировият учител е в България. Да тръгнем по пътя към светлината, пътят към любовта, в едно истинско братство, където хората не се страхуват да си вярват, да показват любовта си и да се стремят да живеят като брати и сестри. Приказката, като всяка приказка, пълна е с вълшебства. Има вълшебна планина, има своите многобройни герои, но в нашия случай без никаква конкретика. Окултната школа на учителя на Бялото братство отваря своите двери за учениците през 1922 година. Ученици, които се множат и до ден днешен следват учението на учителя Петър Дънов. Стъпват по пътя на светлината. Заради нея мъдростта. Заради нея истината.
заради нея любовта. И то в една практическа школа. Тази на живота ни. Може би наистина ще ви прозвучи нереалистично, но всяка година през месец август на Рила се събират хора не само от цяла България, но и от Европа и от целия свят. Това са човеци, приели до дъното на душите си идеята за братството, като начин, отношение, като възможност да бъдеш себе си, да развиваш добродетели и разумност, прилагайки любовта в древните неща. Тук, в лагера на Рила, никой не те пита какво място заемаш в обществото, кой си, какво работиш, колко печелиш. Тук виждаш с очите си, с сърцето си, как на практика изгубената човещина и добродетелта тръгват от един малък стремеж и се реализират в една безкористност. Нещо като извора. Той не те пита кой си. Просто ти дава да пиеш от чистата вода, ако си жаден, за да продължиш пътя си. Не е нужно дори да му благодариш. Лагерът на Рила се организира в циркуса на седемте рилски езера около второто езеро – Рибното. То се намира на 2230 метра над морска височина. В момента се намираме в непосредствена близост до хижа Пионерска. Там свършва асфалтовия път, затова и след като натоварим багажа си на конете или на ласките, които го качват до хижа Рилски езера, ние се отправяме към палатковия лагер на Бялото братство. Пътуването до там, ако не е пеша, обичайният вариант за повечето последователи на братството, то може да се качиш и по доста по-бързия, но изпитателен за смелостта ти начин. Пътуване с ласка. Защо изпитателен? Наклонът на пътя, огромните камъни, през които се преминава, затъването в кълта, урвите, водите, които пресичат пътя до хижата, нещо като влакчето на ужасите. В него със сигурност знаеш, че нищо лошо няма да ти се случи, но екстремната ситуация е по-силна от добрия край. А добрият край все още не е дошъл. И ти си казваш, абе май по-добре е да си вървя пеша догоре. Това обаче, което може да впечатли всички, е, че хората от братството пеят винаги, дори и в ласката. Както, нали, нашите баби са пеели и зиме, и лете, и в радост, и в мъка. Хората от братството са най-усмихващите се и пеещи хора. Когато за първи път дойдох на Рила, попаднах съвсем случайно сред братята и сестрите. И бях изумена от това, как всички ме поздравяваха, усмихваха ми се, пееха. Бях изумена също и от факта, че те знаеха толкова много неща и имаха толкова много сериозни познания по науки, за които само съм чувала. Хиромантия, френология, нумерология, физиогномика, астрология. А най-много трогна сърцето ми онази свещена човещина, чиято безкористност те изпълва с надежда. С надежда, че хората могат да бъдат и такива, каквито са тук, на Рила планина, в лагера на Бялото братство. Питах се дълго, с какво се отличават последователите на учителя Петър Дънов от повечето хора, с които съм заобиколена в живота си. 8 години по-късно си дадох отговор на този въпрос. Наистина, стремежът на човека е велико нещо. Стремежът да се пробудиш за истината, да свалиш оковите на страха си, на оскъдната си духовност, на фалшивите норми в ежедневното ни лицемерие, за полза от всички и всичко. Да се пребориш с догмата на всепоглъщащата ни материалност, сякаш е това целият ни свят и живот. Тук просто хората се стремят да бъдат колкото се може по-добри, по-разумни, по-любящи, духовно богати с опита си по пътя към светлината и любовта между душите. Един от последователите попитал учителя какви трябва да бъдат и как трябва да работят учениците на Бялото братство. И той казал: сега ще работим по метода на горската теменуга. Ще вървиш бавно по горската пътека и изведнъж ще усетиш мириса и уханието на горската теменуга. Ще се обърнеш наляво, после надясно. Нищо не виждаш. Тя се изкрила в трънките, в храсталаците, между тревичките. Само мирисът издава, че тук някъде има горска теменуга.
и ще благодариш на Бога за това. Така и ние ще работим по света. При най-ограничените и тежки условия, при най-неблагоприятните условия, ще бъдем между тръни и будили. Но с делата си, угодни Богу, ще ухаем на нещо красиво и хубаво. Когато се обърнат да видят кои са тези хора, няма да ни намерят. Защото ние ще бъдем скрити от погледите на хората. Ще бъдем между народа и ще работим в най-ограничителните условия на живота. Странно е уханието на добрия човек. Но нека да ви разкажа за нещата, които могат да се видят с очите. Защото сърцето ни вижда само толкова, колкото можем да обичаме. А това е доста относително. Денят на братята и сестрите започва с посрещането на слънцето. За мен това бе доста странно. Но погледнато през призмата на времето, това е най-древното свещенодействие. Това е преклонение пред живота. То е познато във Вавилон, Шумер, Египет, имало го е и при индианците, келтите и богомилите. За посрещането на слънцето, учителят казва: сутрин, при изгрев, земята е най-отрицателна, т.е. приема най-много. Този факт е от извънредно голяма важност, за да се оцени значението на изгрева. Трябва да имаме предвид следния закон. Ние сме част от земния организъм, и затова, когато земният организъм приема, и човешкият приема. И обратното, когато земята дава, и човека дава. Затова именно най-силно действащи са първите слънчеви лъчи. Не е въпрос да се изправите и да гледате слънцето, но така да застанете, че този слънчев лъч да влезе във вашето съзнание хармонично. Тогава ще получите една необикновена приятност и разположение. Да посрещнеш изгрева на слънцето означава да се свържеш съзнателно с него, за да могат неговите сили да потекат през твоя организъм. Свържи ли се човек със слънцето на физическия свят, едновременно с това той се свързва с още две слънца – слънцето на духовния и на божествения свят. Ако човек не посреща изгрева на физическото слънце, не може да бъде здрав. Този закон е познат не само на хората, но и на всички живи същества. След като изгрее новия ден, с първите лъчи на слънцето отново се пее. Пее се. За да се хармонираш със самия себе си, с природата, с световете над теб. Молитвата е част от невидимата връзка с божествената същност, на всичко, което ни заобикаля, на всичко прекрасно, на всичко неповторимо и истинско в нас. Това, което Великият Творец е вложил като основа в душите ни. С диханието си. И това не е всичко. Идва ред и на Словото. Сутрин на молитвения връх винаги се чете една от беседите, които Великият Учител е държал на същото това място пред учениците си. Знаете ли, уважаеми зрители, че няма друг в България, който да е оставил след себе си десетки книги, в които да има над 7500 беседи и сказки? Знаете ли, че книгите на учителя Петър Дънов са преведени на много езици? И на всички континенти се играе паневритмията. Но времето е най-доброто доказателство за истината. А когато тя намира път към сърцата на хората от цялата земя, и тези хора следват учителят години след заминаването му от този свят, тогава всички коментари са излишни. My name is Harish Salman. I'm from Holland and I'm a teacher in philosophy. Аз съм от Холандия. Преподавател съм по философия в Института по антропософска художествена терапия и от много години се интересувам от духовните науки. Преди 30 години аз открих антропософията, а преди 14 години открих учителя Петър Дънов и неговото учение в България.
Преди 7 години аз дойдох за първи път в България. Доведоха ме в тази прекрасна област от Рила само за един ден. 2 години по-късно аз дойдох отново за повече от една седмица. Тогава имах удоволствието да се наслаждавам на паневритмията като един от най-важните аспекти на учението на учителя Петър Дънов. Учението на учителя има и други важни аспекти, защото аз можах да намеря книги на немски и на английски език, които започнах да изучавам и ги намирах много интересни и много близо до западните и централните европейски духовни учения. Но има и много важни различия. И те именно ме приближиха до учението, за да открия същината на неговото учение и съдържанието на паневритмията. Защото в контраст на западните и централноевропейските духовни учения, той е учител, който води учениците си в планината и играе с тях паневритмия. Той е надарен музикант. Това също го отличава от всички учители, за които съм чел. През последните години на живота си аз достигнах до дълбокото значение на това да ходиш сред природата, да се освежаваш, за да си отидеш вкъщи малко уморен и защото тук на Рила не спиш много. Въпреки това, нещо се е случило в твоята енергийна система, защото ти си в природата, където няма радио, няма го и шумът от светския живот или тук се води много здравословен начин на живот. Много съм впечатлен. Това е много важна част от учението. Възвръщането към здравословния природосъобразен начин на живот, връзката от контакта с природата, радостта от движенията и поезията на паневритмията. Меня зовут Алексей. Я приехал из России. Мой городок, где я живу, небольшой, близо до Москвы, некогда 100 километров. А сам по своей-то профессии музыкант. Созанимался с гитара. И созанимал в Москве училище на Гнесиных. И когда в один такой момент проявил интерес к оккультной науке, духовной некакой нечто, за мен беше едно такого голема противоречия. За что-то всички религиозные конфессии, которые существуют, редко используют гитара как инструмент. Им различные инструменты какой-то используют в православии, в некоторые другие религии. Но гитара то и вообще таков инструмент, на какой-то им запрет. И има даже такого мнения, что то и грешен инструмент. И один пыт, когда я влезал в Академию астрологии в Москве, и Михаил Левин, какой-то преподавал астрологии, а то и порано беше запознаться с учением на Бенса Дуно, то и мне поканил такая на один собор в России. Я за первый пыт чуял на кассетке там паневритмия. И видел, как-то хора правит паневритмия. И беше много учуден, за что-то музыка не сама с иголка, но и с гитара. Това е всъщност первое учение, где гитара исповедуется не как грешен инструмент, а как инструмент за духовный хор. Че то има голямо значение в духовен свят гитара. И учитель казал за гитара, че това е инструмент на ангелите. Ангелите свирят на небето с гитары. Това е всъщност беше за мен голямо откровение, и аз съм веднага с сърце тръгнал в тази посока, да изучавам тази духовна практика, така да кажем. И когато влезал в училище, по принцип нямаше слух и глаз, нямаше примен. И когато бях студент на училище Гнесина, аз съм сверил само по ноты, такая по един механичен начин, может быть, до някъде и душевно. Но сам не мог развить ни с сольфеджио, ни с някакой песни, какой-то пел, не стал работать, не мог различать тоновые интервалы музыкальные. И наинтересное беше, что когда я запомнился, занимался с музыкой на учитель, первое-то
от какого беше много чуден, че получилось. Песни, какой-то започну ДСП, те по някакъв начин такая со стях се развива мой музыкальный дарби. И след някакво време това и става толкова успешно, че многие хора казват, че ти си имаш професиональные музыкальные способности, и глаз, и друга, и даже казват, че имаш просто професиональные някакви способности. Това е за мен едно нещо съкровенное. Това е направо, като Бог за мен направил един подарък. И аз съм с това повярвал още повече, защото имам вече знания. Това е не само нещо, вярва в нещо нереально, а усетил как из нищо става нещо. И това е едно учение, което за мен помага да живееш, защото всички нереални неща, които за мен съществуват, аз съм така разбрал, че те стават реални. Само трябва да знаеш как се занимаваш с тях и да се учиш по тези методи, който дал учител в школата. Гобо от Франция. Nous avons connu l'enseignement de Bensa Duno. Ние се запознахме с учението на учителя Петър Дънов в Париж през 1959 година, благодарение на един издател, Жерар Низе, който публикуваше негови трудове. Аз бях на 21 годишна възраст, а моята жена се запозна с него 2 години по-късно. И така ние научихме паневритмията от една сестра през 1967 година, Ярмила Менслова, професионална балерина, която я е научила в България при учителя. И така ние имахме щастието да научим паневритмията много добре, в детайли, тъй като ние се срещахме с нея всяка година, до нейното заминаване от този свят през 1983 година. През 1990 година ние дойдохме в България за първи път и видяхме, че Ярмила играеше паневритмията също както братята и сестрите от България. Планинската школа на Рила е изключително важна за нас, както и за целия свят. И благодарим на Бога за възможността да идваме тук. След беседата на молитвения връх, всички отиваме да пием гореща вода. Любопитно е, че водата се носи от един извор на 25 минути от лагера. Всеки носи за себе си, за другите и за общата кухня по свое желание. На Рила всички се храним от един голям казан, като тези в казармата, но с други правила. Доброволно всеки решава кога ще готви и продуктите са общи. Готвачите пеят, докато готвят. Менюто е изцяло вегетарианско. Всъщност всички са вегетарианци. Има дори конкуренция за най-вкусно и здравословно приготвено ястие. Друг момент от ежедневието на Рила. Паневритмията – истинско зрелище за туристите. Но в действителност паневритмията е форма на колективна медитация, която се хармонираш чрез движението, музиката и текста на песните. Хармонираш своето физическо, психическо и духовно тяло. Единството между физиката на човека, неговия ум и сърце, срещнали и душата си в едно сакрално единство. За паневритмията мога да разказвам много неща. Ето някои от многобройните факти за този феномен – паневритмията, казани от учителя Петър Дънов. При паневритмията човек посреща и възприема божественото, мощното, което гради Вселената и отива да работи за великата идея на живота. Паневритмията е наука за приемане разумните движения на природата. Паневритмията е хармоничното творческо изявление на божественото начало в Вселената. Паневритмията внася живот, сила, радост и красота в човешката душа. Тук на Рила, освен песните,
Екскурзиите по все още девствените места на планината се организират и много концерти. Не е тайна, че повечето от приятелите тук имат не само музикална култура, но могат и да свирят на най-различни инструменти. Знаете ли как се будим всички за изгрев? С цигулка. С 5 часа сутринта. Една реална вълшебница ни докосва с най-прекрасната музика. Тази на учителя. Чело, китара, флейта, цигулка, гайда, тамбура, даже и оперно пеене. Музика, много музика. За аналитичните хора има организирани лекции по астрология, нумерология. Правят се аналогии с философските течения. Говори се с езика на науката. Според интересите и нивото на лагируващите. Организират се курсове по паневритмия. За начинаещи, за напреднали. Курсове по пеене. Изучава се флората на планината. Дори и есперанто. Децата. Те живеят тук на палатка и се забавляват толкова много, че когато си тръгват, винаги има сълзи. Рисуват, пеят, свирят на най-различни инструменти и, разбира се, играят на своите детски игри. Светът за тях тук на Рила е облечен в хармония. Няма насилие, няма заплахи, телевизионни игри, няма компютри, бързащи автомобили, няма дори ток. Тук на Рила децата са истински свободни. Ходят за вода без някой да ги моли за това. Помагат в лагера. Гледат звездите, които са толкова много и толкова големи. Децата знаят къде е Орион. Плеядите или съзвездието Касиопея. На Рила през ясните нощи на месец август падат много звезди. Тук можеш да си пожелаеш нещо. И ако твоето желание е разумно, то става реално. Всъщност, в лагера на Белите братя идват хора от 4-месечна възраст до 92 годишни последователи на идеите. Учителят казва: ние идваме на планината не само за чистия въздух и слънцето, но да изразим любовта си към Бога. Всички тези форми са направени от други същества и сега вие ги ползвате. Тези форми са работени в продължение на милиони години. Това е за онзи, който разбира. Господ е турил всеки камък на мястото му. Напредналите същества са работили тук по един велик план. Това е грандиозен строеж. Земята не е завършила още своето развитие. Върху нея и сега работят и ще работят още върху нейния строеж тези съвършени същества. Нашата задача в бъдеще ще бъде да продължим работата им. Понеже ние вървим по техните стъпки. Колко работници има тук? Тук идват милиарди работници, които работят и сега. Те са строили езерата. Моисей, като дойде при горящата капина, чу глас. Изуй обущата си, защото мястото, на което стоиш, е свято. Моисей научи, че има свещени места. Ако и се отворят сега очите, ще видите тук пред себе си един друг свят. Когато си легнеш вечер в палатката, добриян до майката земя, когато вали дъжд или падат грамотевици, когато освирят цигулките, китарите или флейтите, когато живееш близо един месец като дете на природата, разбираш с цялото си същество, колко много си пропуснал и забравил да бъдеш самия себе си. И ако някой от вас, уважаеми зрители, се пита след всичко видяно и чуто дотук, що за приказки са това? И
Реалност ли е този свят на хора, които живеят в същото време и пространство? То отговорът на приказката седи в това, че учението на учителя е начин на живот, като мислене, чувстване и действие, с цялата положителност, на която сме способни. Това учение е фундаментално, поради своята истинност и дълбочина, поради своята свобода, практичност и възможността да приложим всичко в пътя към светлината и любовта. Както казва апостол Павел, любовта не завижда, любовта не се превъзнася, не се горди, не безобразствува, не дири своето си, не се раздражава, не мисли зло, срадува се на истината, всичко претърпява, на всичко се надее, всичко търпи. Любовта никога не отпада. На Рила аз опознах не само себе си, но и други като мен имали смелостта и силата да следват учението на Бялото братство чрез българина, духовния учител Петър Дънов. И пак ще цитирам Айнщайн. Цял свят се прекланя пред мен, а аз се прекланям пред учителя Петър Дънов. В края съм на своята приказка. Не искам ти, зрителю, да се прекланиш пред братството и учителя Петър Дънов. Със своята приказка аз исках да ти кажа, че има още една истинска причина да се гордееш, че си българин. Че чрез това учение можеш да промениш живота си. Защото то е изявление на великата Божия любов. А тя е във всички и във всичко. Защото в Библията е казано: Бог е любов. Нарекох филма си «Намиране», защото намерих това, което търсих. Намерих го в България, страна, парченце от рая, в която един велик учител разкрива Христовата любов и мъдрост не само в думи, но и в дела. И формулата на ученика, дадена от учителя, казва повече от всичко казано дотук от мен. Ученикът трябва да има сърце чисто като кристал, ум светъл като слънцето, душа обширна като вселената, дух мощен като Бога и едно с Бога.